Нека в началото да чуем думите на 132-я псалм. Помни Господи заради Давид всичките му скърби, как се клена Господа и се обрече на силния Яков, като каза: в никакъв случай няма да вляза в шатъра на къщата си, нито ще се кача на засланото си легло, няма да дам сън на очите си или дрямка на клепачите си, докато не намеря място за Господа, обиталище за силния Яков. Ето ние чухме, че той бил в Ефрат, намерихме го в полетата на Яара. Нека влезем в скиниите му, нека се поклоним при подножието му. Стани, Господи, и влезе в покоя си ти и ковчега на твоята сила. Свещениците ти да бъдат облечени с правда и светиите ти нека викат радостно. Заради слугата си Давид не дей отблъсква лицето на помазаника си. Господ се кле с вярност на Давид и няма да престъпи думата си, като каза: от рожбата на тялото ти ще положа на престола ти. Ако синовете ти опазят моя завет и моите свидетелства, на които ще ги науча, то и техните синове ще седят завинаги на престола ти. Защото Господ избра Сион, благоволи да обитава в него. Това каза той ми е покой до века, тук ще обитавам, защото го пожелах. Ще благословя изобилно храната му, сиромасите му ще насити с хляб. Ще облекля и свещениците му със спасение и светиите му ще възклицават от радост. Там ще направя да изникне роб на Давид, приготви светилник за помазаника си. Неприятелите му ще облека със срам, а на него ще блести корона. Амин. Нека да чуем и отказ от посланието на Яков, 4 глава, от 13 до 17 стих. Слушайте сега вие, които казвате: днес или утре ще отидем в еди кой си град, ще останем там една година и ще търгуваме и ще спечелим. Когато вие не знаете какво ще бъде утре, какво е живота ви? Защото вие сте пара, която се явява и после изчезва. Вместо това вие трябва да казвате: ако иска Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Но сега се хвалите с високомерие. Всяка такава хвалба е зло. И така, ако някой знае да прави добро и не го прави, той си навлича грях. Амин. И така, нека да чуем размишлението на ежедневната молитва на Господ духовна манна за днешния ден, събота, 15 август. С снаха ми бяхме решили да попътуваме и бяхме изминали 1000 км до избраното място. Там щяхме да се отдадем на сутрешни разходки и да се наслаждаваме на гледката. Искахме да натопим краката си в океана и да вдишаме отсоления въздух. Освен това, планирахме да посетим красив местен парк и да видим лебедите. Всички планове обаче се провалиха, когато 5 минути след пристигането на снаха ми пропусна едно стъпало пред къщата и си нареми коляното. Вместо дълга разходка прекарахме дълги часове в спешното отделение. Вместо да ходим по плажа, седяхме и говорихме на верандата. Вместо да разглеждаме парка, станахме още по-близки, докато споделяхме неща, които ни вълнуват. Плановете за почивка се промениха, но се радвахме на прекрасно време заедно. Често сме разочаровани и се изнервяме, когато нещата не вървят по план. Но аз съм се научила, казва авторката на днешното молитвено ръководство, да се доверявам на Бог, който ще помисли за моето добро. Всяка промяна без изключение ме е приближавала към Него и в повечето случаи е спомагала за духовното ми израстване. Благодарна съм, че въпреки промените, Бог остава непроменим и ми помага да се справя с тях. Боже, помага ни да Ти се доверяваме на където и да ни води живота. Давай ни мир във време на промяна. Амин. А мисълта за Даниил е: ще се доверявам на Бога във време на неочаквани промени. Нека да се помолим. Милостиви Господи, ние не знаем какво ще се случи в утрешния ден и какви промени неочаквани за нас ще настъпят в живота. Помогни ни да не се страхуваме и да не се безпокоим от неизвестността на утрешния ден, но да Ти се доверим напълно за всичко. Да се доверим на Твоята блага грижа, на това, че Ти промислиш за нашето добро и ни даваш всичко, от което се нуждаем на правилното време. Молим се за болните и страдащите, молим се за тези, които са изоставени, за
тези, които се нуждаят от нов смисъл и надежда в живота си. Молим се да ни закриляш от всяко зло и да ни направиш чувствителни към водителството на Твоя Дух, за да можем и през този ден да Ти служим по един подобаващ начин. Амин. Нека Всемогъщия Бог, Отец и Святи Дух да бъде с вас и да пребъдва завинаги с вас. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички ни.